Сега ще снимам един сладур, който не знам защо го измъчват на този ъгъл. Муцка? Мати? Up. Мути? Тук са го спряли. Я да го видим. И просто го измъчват душата тук. Ето. Вързали къртите. Атракция за минаващите. Но неприятно за гадинката. С елеченца, с униформички. Това е. И тук вече порейките мога да ги снимам. Метрото, кръстовището. Сладурчето го оставяме. Тук е метрото. И тук се движи. Малко ще снимаме. Малко ще повърна, може да не е хубав клипа, но трябва да снимам малко поредица. Върва и си говоря сама, което не е добре. Сигурно ме разбират, че снимам. Но това е. Трябва да се направя клипче. Това е входа на хотела. Да, сега малко напред. А тук малко да спра. Да намиям бой за снимите. Няма много хора. Това е. Ага, таблото, Корея. Че готино. Се правят снимки. С това ще спра.